да се отнася до няколко думи, при които продължава да се допуска правописна грешка. И тази грешка е свързана с погрешното вмъкване на допълнителни букви при писане и звукове при изговор, или е свързана с изпускането на звук или буква. Тъй като не винаги е ясен словообразователния модел. Веднага давам пример. Става въпрос за често обсъжданата дума конкурентоспособност и прилагателното конкурентоспособен. Много често то се изговаря и изписва, като се вмъква погрешно Н. Конкурентно способен. Така, казвате, че това е погрешно. Конкурентно способен. Да. Да, това е погрешно, тъй като прилагателното съществителното конкурентоспособно е образувано от съществителното конкурент и съществителното способност. Те са свързани с съединителна гласна О. А не, в образуването му не участва прилагателното конкурентен, както погрешно очевидно се мисли, за да се стигне до вмъкването на това на. Да, да, това значи много е важно да се знае происхода, т.е. как е съставено това съществително. Образователния модел. Да, за да може да се прецени как се изписва и изговаря. Или точно просто така. Да се запомни, че е без на конкурент, то способен, конкурент, то способен. Може, разбира се, и да се запомни, но по-лесния начин е да се осмисли словообразуването на думата. Сходен пример, също много често срещан. Контролно-пропускателен. Да. Вмъква се погрешно едно В. Така. А втората част на тази сложна дума е образувана от глагола пропускам. Никаква логика да има В, да. В, тук няма място. Обратния пример. Погрешно изпускане на съгласен звук. В прилагателното приемно-предавателен. Така. То е образувано от две прилагателни. Приемен и предавателен. Следователно, в първата част на прилагателното трябва да има Н, а не както погрешно често се изписва и изговаря, приемо-предавателен. Да, съм срещала и варианта приемателно-предавателен протокол. Сега това е друг словообразователен модел, който в същността си е верен, но е много-много по-рядко използван. Тоест по-често срещаната, по-често използваната форма е приемно-предавателен протокол. Точно така. Това е този случай, който искахте да отбележите. Друг? Това се струва ми се трите думи с най-висока честота, които се отличават, при които се допускат подобни грешки.